И днес ще снимаме на Clash Royale. Да! Извинете. Просто не ни даваше да снимаме. Да, което беше много изнервящо. Просто ми се е бъгнал телефона и не ми е дал да снимам. Ето ти изписвай колко време е клипчето. Вече ще снимам с мобите. Ще отворим днес хора. 2 фри честа, 1 краун, 3 голд и 1 супер меджикъл. Супер меджикъл! Почваме с фри чествате. До мен също е План 7 Алекс БГ. Абонирайте се за тях. Обзаложихме се с План 7, че няма нищо да ми се падне от никой чест легендари. Той вика, че ще ми се падне. Ако ми се падне, ще се радвам като за световна, макар че вече имам 2 легендари. Почваме го чествате хора. Епик. Епик дали ще има? Не, няма да има. Отваряме другия. Няма да има епик. И тук няма да има епик. Но в третия, дали ще има епик хора? Не. Хора, дали ще има епик? Може би да, няма да има. И сега, очаквания момент. Да. Колко парички Барберен хът, много малко. Доста. Мега миньон 19 пъти, слабо. Трябва да е реал. Супер. Епик. Колко много пъти болер. И легендари Далог! Хора, Далог! Далога! Хора, Далога. И... Скриншотни си го. Как се спира клипчето така? И до следващия път, хора.